Здравейте, ето ни в минутите, посветени на здравето. Всеки ден всички ние сме подложени на най-различни видове стрес. И знаем, че задължителните периоди на депресивни мисли и емоционална лабилност разболяват и са вредни, но има един орган в телата ни, който е особено чувствителен към всичко това, и това е щитовидната жлеза. Стресът блокира и разцентрова работата на тази жлеза и тя започва да произвежда повече или по-малко хормони. Днес във фокуса на нашето внимание е именно този диригент на почти всичките жизнено важни процеси в организма. От контрола върху обмяната на веществата до функцията на сърдечната дейност. Как да се грижим за здравето на нашата щитовидна жлеза? Търсим отговорите, останете с нас, започва Духът на здравето. Ще коментираме темата с доктор Наталия Темелкова, ендокринолог в отделението по клинична денситометрия и костни метаболитни заболявания в Александровска болница. Доктор Темелкова, здравейте! Зрителите толкова отдавна ни пишат, настояват си да ви поканим, написали са ни куп въпрос, така че благодаря, че откликнахте. Сега, щитовидната жлеза, много важен орган, диригент на куп функции в телата ни. Кои са основните рискови фактори, кои са враговете, които повлияват нейния деликатен баланс? Наистина, това е един деликатен и много важен орган. И даже използвахте думата разцентрирах, нещо, което е много важно, защото всеки опит за наместване на този центраж трябва да е изключително фин и внимателен. Да. Щитовидната жлеза, както повечето органи в нашия организъм, имат един фон и това е нашата генетична предразположеност. За съжаление, гените ни определят голяма част от съдбата и фактори, които можем малко да променим, които са фактори на средата. От гледна точка на щитовидната жлеза, съществен рисков фактор за нея е радиацията, много важен фактор са инфекциите и различни фактори на средата, включително тютюнопушенето. Много хора не правят връзката, че цигарите увреждат здравето на щитовидната жлеза. Всъщност това са от доказаните факти, извън общото послание колко вредно е тютюнопушенето, но специално различни съставки на никотина имат влияние върху много рецептори, включително и за точната мускулатура. И когато има проблем на щитовидната жлеза, тютюнопушенето влошава много очните симптоми. Така че абсолютен риск. Освен това, пластмаси и различни други химически вещества и лекарства. Които са навсякъде. Пластмасите, да, има проучвания, показват, но те са навсякъде. Как да ги избегнем? Като казахте радиацията, експозицията на радиация винаги е нещо рисково. Но все пак, ако един човек отива, например, на заболекар и му казват, донеси една панорамна снимка, трябва ли да настоява за протекция на щитовидната жлеза? Абсолютно. То е задължително по правилата за радиационна защита, защото щитовидната жлеза е един от най-чувствителните органи, но и не само. И всъщност напредъка в медицината, при който се използват различни лъчения, трябва да бъде съпроводен и с една по-голяма защита, така че задължително е, и ако във въпросния кабинет не предлагат такова, би трябвало всеки от нас да го изисква. Говорихме си с вас, че симптомите, когато се разцентрова функцията на щитовидната жлеза, са много неспецифични, без значение дали говорим за хипотиреоидизъм, дали за хипер, и както могат да отговарят на една диагноза, така могат да отговарят и на друга. И все пак, по какво един човек да се ориентира, че щитовидната жлеза страда? Абсолютно сте права, и това, че симптомите са неспецифични, води от една страна до закъсняване на диагнозата, от друга страна напоследък и малко в опити да се обвини щитовидната жлеза за всичко, което се случва в организма. Колко ви е трудно на вас ендокринолозите тогава. Което не винаги е така. Ако трябва да подчертаем белезите на повишена функция на жлезата или хипертиреоидизъм, там са малко по-отчетливи, може би. Става дума за едно изразено сърцебиене, потене, треперене на ръцете, безсъние, нарушение в цикъла и много често отслабване, към което много хора се стремят, но то е болесно. То е значима редукция на тегло при запазен апетит. Това бих могла да кажа, че са едни от най-така
големите симптоми на едно такова състояние. Значи при бърза редукция на тегло и при ускоряване на пулса е добре веднага да... Цялата обмяна се ускорява, т.е. организма започва да работи на по-големи обороти. Обратно в другия полюс при хипофункция, ето говорихме запека, но запека както може да се наблюдава при проблем с хипофункция на щитовидната жлеза, може да бъде белег и при куп други клинични. Много са симптомите и хипотироидизма, който обичайно настъпва по-бавно, една от доста така често късно поставените диагнози, ако не мислим конкретно за тях. Става дума за една умора, отпадналост, сънливост, суха кожа, косопад, запек, забавяне на пулса. Тъй като това обаче във времето се развива по-често и напредване на възрастта, много от тези симптоми се отдават на други състояния. Ние сме имали много тежко болни пациенти с тироид стимулиращ хормон над 100, които са третирани като за бъбречна недостатъчност, защото техния вид е такъв. Има подпухване, има оточност. Има наддаване на тегло, но тук, ако казвам на последен план, сложих наддаването на теглото, защото повечето хора, знаеки за този симптом, идвайки с едно добре изразено тегло, винаги казват, сигурно имам нещо на щитовидната жлеза и затова съм толкова пълен. За съжаление, много малка част от теглото можем да отдадем на щитовидната жлеза. Сега, това може би ще прозвучи много интересно на куп хора, защото ние има и зрителски въпроси. Имам хашимото, така ли съм обречена цял живот да си ходя пълна, гладна, дебела и с хашимото? Всъщност, хората... Защо? Защо? Казахме, че обмяната на веществата, като се забави, нима това не е една причина човек да наддаде на килограми? Това е причина за наддаване, но до момента, в който компенсираме този проблем. Да. А след това, останалата част от нещата и много преди това са си наша роля или има друга причина, но не можем едно затластяване да отдадем само на намаляване на функцията на щитовидната жлеза, още повече, че се очаква, че ние я контролираме и сме достигнали до равновесие, което е абсолютно възможно. Така че това е добре да бъде изследвано като един от факторите, когато тръгнем да се борим с един човек с затластяване или с наднормено тегло. Първо е много важно да открием дали няма някаква органична, сериозна причина за това и това да е вторичен белег, но по-често няма. И корекциите във функцията на жлезата при много малко хора успяват да редуцират теглото. В тази част, която задържането на течности най-често е повлияла тегло. Добре, в тази част, при тези хора, какви съвети можем да дадем? Хора, които имат хипофункция на жлезата и тръгват да трупат килограми. Все пак, нали, трупането на килограми е един постъпателен процес и човек не се събужда изведнъж 10-15 килограма отгоре. Какви съвети бихте дали, за да върнем малко така процеса? Това, което ще ми разрешите, само да допълня към предния ви въпрос, защото огромна част от особено младите момичета и пациентите с хашимото използват термина обречен съм. Да, значи, имаме го като въпрос. Болестта, обречена ли съм? Това ли ми е? Това не е обреченост. Това е заболяване, което може да бъде контролирано и с което ще трябва да се живее най-често цял живот. Ако не е някаква преходна форма на понижена функция на жлезата. Така че ако за хората с хипотироидизъм или за всички хора, когато започнат да трупат килограми, и има хора, които за две седмици примерно качват 4-5 килограма, би трябвало да се замислят първо, да потърсят има ли някаква причина. Тоест, още на ранния сигнал на започване на трупане да се вземе мерки, когато е много по-лесно дори да се направят съответните изследвания и да се предприеме някакъв режим или някакво поведение свързано с редукцията, отколкото да изчакаме да качим 40 кг и след това с някакви сизифовски мъки да се опитаме да върнем малко назад, което обичайно не е възможно. Точно така. Тоест още в началото на този процес да се потърси причина, ако има да се коригира на време и след това да се отнасяме като всеки човек с затластяване и наднормено тегло. Точно така. Благодаря, че оказа се. Отслабването никога не е лесен процес, но колкото по-рано решим да интервенираме, толкова по-добре. Понеже сега говорим за клиничните изяви, когато щитовидната жлеза страда, нека да кажем, че костно-минералната обмяна също е много зависима от функцията на щитовидните хормони. Има връзка между здравето на щитовидната жлеза и остеопорозата, защото ето пак една пациентка ни е писала, кихам и правя фрактура на прешлена.
Всичко в организма е изключително свързано. Затова не трябва да налагаме никакви груби намеси. Защото ако трябва да коментираме за щитовидната жлеза и остеопорозата, да, хиперфункцията на щитовидната жлеза, продължителната ускорена обмяна засяга категорично и костите. Предозирането в фазата на лечение с, да кажем, тиреоидита на Хашимото, който не винаги е хипотиреоидизъм, но в случаите, когато е с промяна във функцията на щитовидната жлеза, тези лекарства трябва да бъдат правилно дозирани, за да не вкараме пациента в медикаментозен хипертиреоидизъм. Имат голямо значение за костите, но и костното здраве, както и контрола на теглото, са също изключително комплексен фактор. Когато от ранна детска възраст започнат да се спазват едни диети изцяло богати на фибри, при които няма внос на калци, при които няма достатъчно витамин Д, няма белтък, няма движение, това е една предпоставка за лош материал във времето на изграждане на коста, който след това повлиян от много други фактори, плюс щитовидната жлеза, може да доведе до големи неприятности в голямата продължителност на живота, към която се стремим. Да, както се казва, нека първата фрактура да бъде последна, но така се оказва, че фрактурната каскада веднъж като тръгне и първата фрактура не е последна. Така, да не пропуснем да коментираме нещо за йода. Искахте да кажете, защо се изкупува йода от аптеките и какви рискове крие това по здравето на щитовидната жлеза? Мисля, че голяма част от проблемите в профилактиката и изобщо в нашата здравна култура идват от липсата на информация или погрешна информация. Защото когато стават някои така събития около нас, които създават известен риск или предполагат известен риск, започна панически изкупуване на всички йод съдържащи продукти. Надявам се да не е започнало хаотичното им приемане, защото би трябвало да бъде обяснено, че нужда от приемане на йод има само в моменти, в които има излъчване на радиоактивен йод и то има смисъл, най-голяма ефективност 48 часа преди, с повишаваща се ефективност 24 часа преди експозицията, т.е. преди евентуална такава радиация с йод да стигне до нас, до 10 часа, 12 часа след това. Пиенето профилактично или поради възможно събитие някога на големи дози йод може само да увеличи автоимунните заболявания и да наруши функционалното състояние на жлезата, т.е. да нанесе много повече щети и то само при младите, защото, извинявайте, последно, смята се, че е спорно нуждата от такова приемане на хора над 50 години. А по отношение на храните, добре, цинк, селен, добавките, едните са прекурсори, знаем, кои храни са приятелски настроени към щитовидната жлеза? Защото пак има много спекулации, нали? Един проучване е казано с едно, други долу под черта го отричат. Спекулациите са изключително големи. Аз винаги, когато съм имала възможност, съм казвала, че аз се придържам към относително доказаните факти. Наясно съм, че медицината има така известно ограничение във възможностите си, но все пак за мен доказателствата са много важни. На практика от всичко, което изброихте, човек трябва да има достатъчен йоден внос, който се осигурява на популационно ниво с йодираната сол, а не с малайската сол, която на практика няма йод. Т.е. трябва да няма йоден дефицит, който е предшественик на много тироидни заболявания. Би трябвало да се взима допълнително в периоди на бременност и съответно да се прецени според състоянието на пациентите. Отварям една скоба. Хората, които са на лечение с хормони, нямат нужда от допълнително приемане на йод. И селена е другото, което в 50% от случаите се смята, че допринася за подобряване на автоимунния статус, защото има участие в различни протеази, които влияят на хормоните. Като казахте за хормонално заместителното лечение, физическата активност също е нещо препоръчително, защото спорта, мускулите подобряват толерантността именно към тази хормонално заместителна терапия. Останаха още много въпроси, пак ще ви поканим. Благодаря, че отделихте времето си и бяхте с нас. Благодаря, желая ви здраве. Сега изследванията показват, че е трудно да имаме здрави черва, без да имаме здрава щитовидна жлеза. Ето виждаме на колко много органи и системи тя оказа влияние. И не може да имаме здрава щитовидна жлеза, без да имаме здрави черва. Тоест, това платно се оказва двупосочно. И за да се възстанови правилното функциониране на връзката черва-щитовидна жлеза, процес трябва да се разглежда комплексно. Защото един малко известен факт е, че чревните бактерии съдействат за превръщането на неактивния Т4 в активната форма на хормона на щитовидната жлеза. Това става именно с
с помощта на един ензим. А откъде идва този ензим? Именно от здравите чревни бактерии, от микробиома. Ето защо е важно да се погрижим и за здравето на стомаха и червата. Просто в нашите тела всичко е комплексно и свързано. А сега реклама. Благодаря ви. Живейте вдъхновени и се дръжте за мечтите.